Здравейте, здравословни хора! В днешното видео ще си говорим малко повече за това, кой е най-ефективният детокс за тялото. Най-важното нещо, което ще разберете от това видео е, че детоксът не е свързан с някоя ограничаваща диета или пък една седмица на смутита и зеленчукови или плодови сокове. Когато правим такива неща, това е просто едно краткосрочно решение, което обаче не върши наистина работа и в повечето случаи подобренията, които виждаме в физическото си състояние, не се дължат на това, че има нещо магическо в тези рестриктивни диети, смутита и сокове, а просто, че дори да не са най-здравословният и подходящият избор, те все пак ни отдалечават от това, което знаем, че не са най-добрите и здравословни навици. Повече по темата можете да прочетете в статията, която писах, за това защо всяка диета върши работа в началото. Ще оставя линк долу в описанието. Истината за детоксът на тялото не е продукт, който може да се рекламира с голям успех. Може би се питате защо? И отговорът е в това, че тялото си има вградени механизми за детоксикация, които непрекъснато се грижат за това в тялото ни да не се задържат вредни и токсични химикали. Като цяло, природата е създала тялото ни по начин, в който всяка една функция, която е важна за оцеляването ни, да не бъде поддържана само от един механизъм, т.е. да има различни механизми, които да помагат тази функция да бъде поддържана, така че ние да можем да оцелеем и да се справим добре в средата, в която се намираме. Когато става въпрос за детокса на тялото, има два органа, които са много важни и на първо място това са черният дроб и бъбреците. Те участват основно в детокса на тялото, но тяхната работа също така се подкрепя и от функцията на лимфната система, на кожата, на белите дробове и също така и на храносмилателната система. Така че може би виждате колко много системи работят за това тялото да има добра детоксикация и сега ще разгледаме какво точно се случва и точно как те функционират. Ще разгледаме първо черния дроб и неговата роля в детокса на тялото. Тя всъщност е много важна. Като цяло токсините и по-специално тежките метали са липофилни. Липофилен се отнася до способността на определени вещества да се разпарят в липиди или в мазнини. Това е една от причините токсините да се натрупват в мастните клетки. Повече по тази тема споделих в видеото за локалното горение на мазнини, така че ако сте го пропуснали, ето тук някъде ще сложа линк и можете да го видите. Това, което се случва в черния дроб е, че тези липофили се преобразуват в хидрофили. Хидрофилите са вещества, които съответно се разтварят във вода. Тоест липофилите имат афинитет към мазнините, а хидрофилите към водата. По този начин трансформираните, преобразуваните молекули вече са водно разтворими и те могат да бъдат изхвърлени чрез урината. Всъщност това е един от начините, по които се осъществява детокса в тялото. И това преобразуване на липофилите в хидрофили се осъществява чрез процес на биотрансформация или по-скоро от биотрансформиращи ензими, които са приспособени да трансформират голяма част от тези химикали, които се намират в околната среда и с които нашето тяло се сблъсква ежедневно. Ако този процес на биотрансформация ви е интересен, можете да видите двете фази, през които той преминава в едно от научните изследвания, които използвах за статията, която написах. Ще сложа линк долу в описанието. Там можете да видите всички научни изследвания, които използвах за самата статия. Един от интересните факти за тези биотрансформиращи ензими е, че макар да има голямо разнообразие от химикали, които могат да бъдат потенциални токсини, тези ензими всъщност са еволюирали да засичат голям брой от тях, т.е. те нямат ограничена специфичност към само един конкретен химикал. Тялото работи по този начин, така че да няма много химикали, които да останат незабелязани и да могат да вредят на тялото ни. Тоест ензимите са еволюирали така, че да могат на време да ги засекат и да ги обезвредят, като ги трансформират в вече споменатите хидрофили. Един друг проблем за тялото е така нареченият оксидативен стрес, който също се причислява към токсичните състояния. Оксидативният стрес всъщност е дисбаланс между антиоксидантите и свободните радикали в тялото.
Може би се питате какво точно са свободните радикали. Те по принцип са молекули, които всъщност са загубили електрон и това, което те правят е, че търсят други молекули, от които да отнемат електрон, така че да станат стабилни, тъй като когато тези молекули загубят своите електрони, те стават нестабилни и имат нужда от друг електрон, който да ги направи стабилни. Но когато правят това, те всъщност ограбват някоя друга молекула, която от своя страна става нестабилна и така се получава една верижна реакция. И тук идва ролята на антиоксидантите, които пък са молекули, които могат да отдават своите електрони, но това не ги прави нестабилни. И когато има достатъчно антиоксиданти в тялото, те могат да отдадат електрони на нестабилните свободни радикали и по този начин тази верижна реакция бива прекъсната, като антиоксидантите не стават нестабилни. И по този начин нашето тяло функционира добре. Затова е важно да има определен баланс между антиоксидантите и свободните радикали. По принцип трябва да знаете, че свободните радикали, защото като ги чуем и като знаем какво правят и си казваме, те трябва да бъдат унищожени от тялото, но всъщност те не могат да бъдат напълно унищожени, защото те са просто естествен резултат от метаболизма. Просто е важно техният брой да не надвишава броя на антиоксидантите в тялото. Два витамина, които играят ролята на антиоксиданти, са витамин Е и витамин С. По принцип и двата се намират в храната. Витамин Е се намира в животинските продукти, в ядките и също така в някои плодове и зеленчуци. Но е важно да знаете, че той е масно разтворим витамин, което означава, че за неговото абсорбиране е необходимо в храната ни да присъстват мазнини. Затова е много важно да не изключваме изцяло определени макронутриенти, протеини, мазнини или въглехидрати от храненето си, защото така дори да присъстват някои микронутриенти, понякога те не могат да бъдат усвоени, когато сме изключили изцяло даден макронутриент. Затова пълноценното хранене е изключително важно и това да не се лишаваме и ограничаваме. Витамин С може да бъде намерен, както повечето от вас знаят, всъщност се съдържа в плодовете и зеленчуците, така че, както забелязвате, е много важно човек просто да се храни с разнообразна и здравословна храна, такава, която идва от природата и в която всъщност природата е пакетирала информацията, която е необходима на нашето тяло в различните сезони, в различните периоди от годината, за да то да получава това, което му е необходимо, за да функционира правилно. Повече за самото действие на витамин Е и на витамин С като антиоксиданти можете да прочетете отново в едно от изследванията, тъй като е малко по-научно и детайлно и не всеки от вас може би ще има интерес към него. Можете там допълнително да прочетете повече по темата. И стигаме до любимата ми част. Тренировките като едно много мощно средство за активизиране на системите за детоксикация на тялото. Всъщност, начинът по който това се случва е, че когато тренираме, малко парадоксално звучи, но в тялото се увеличават нивата на оксидативния стрес, съответно на свободните радикали. Точно заради това физическата активност и по-конкретно тренировките попадат в категорията на така наречените хорметични стресори, което всъщност са малки количества стрес, които имат стимулиращ ефект върху тялото и положителен биологичен отговор, което означава, че това са определени дози стрес, които в малки количества всъщност имат ползотворен ефект за тялото и вместо да му вредят, всъщност го стимулират и му влияят благотворно. Знаете как се казва, че дозата прави отровата. И всъщност, точно заради това, че в отговор на тренировките, на физическата активност се покачват нивата на оксидативния стрес, това, което се случва в тялото е, че се появява един компенсаторен отговор, който активизира антиоксидантната активност или по-скоро дейност в мускулите, черния дроб и сърцето. Тоест, в отговор на повишеното количество свободни радикали, тези вградени механизми за детокс на тялото се активизират и започват да се произвеждат повече антиоксиданти, което всъщност неутрализира негативния ефект на свободните радикали и така се намалява и оксидативния
негативния стрес. Затова е много важно да тренираме. Както винаги казвам, тренировките не са само за визия, те имат много по-важна роля и всъщност са свързани с нашето здраве. Може би виждате как всяко едно видео винаги има някаква полза от тренировките, от физическата активност като цяло, така че наистина е много важно да направите приоритет в ежедневието си и като цяло в начина си на живот. И тук идва мястото на още едно много ефективно средство за детокс на тялото и това всъщност е сауната. Както споменах в началото на видеото, кожата също участва в детокса на тялото и начинът по който го прави е чрез потенето. Тук трябва да спомена, че това също е един от приносите на тренировките към детокса на тялото, защото знаете, че когато извършваме по-интензивна физическа активност, всъщност се потим повече. Има много изследвания, които показват, че чрез пота всъщност тялото се освобождава от някои токсини, като олово, живак, кадмий и други. Отново можете да видите едно такова научно изследване в статията, която написах. Както знаете, в сауната температурите са по-високи и всъщност там потенето се стимулира, така че това е един от приносите на сауната за детокса на тялото. Нещо друго, за което писах в статията за студените душове, е всъщност, че когато сме изложени на по-високи температури и по-конкретно когато сме, например, в сауната, това стимулира освобождаването на така наречените шокови протеини на топлината. Те са протеини, които всъщност стабилизират протеините в тялото, защото вероятно знаете, че протеините всъщност започват да нарушават структурата си, когато температурата е прекалено висока. Затова не е хубаво да имаме прекалено висока температура много дълго време, защото това е опасно за нашето тяло. Така че в отговор на топлината се освобождават тези шокови протеини на топлината, които стабилизират нашите протеини. Отново, това прави сауната всъщност един вид хорметичен стресор, защото в отговор на малките количества стрес и излагането на за кратко време на топлина, това вместо да вреди на тялото ни, всъщност стимулира освобождаването на тези протеини, които пък стабилизират протеините, които могат да бъдат по някаква причина нарушени от тяхната структура, може да бъде нарушена не само от топлината, ами например също и от токсините. Така че това е една от другите ползи на сауната. Така че може би виждате как тялото има доста различни вградени механизми, за да поддържа нашето здраве, за да се чувстваме добре. И от нас зависи просто да правим някои неща в ежедневието си и да имаме начин на живот, който да стимулира тези механизми. Така че нашето тяло е създадено по начин, който може да се, който гарантира това самоподдържане на здравето и не е нужно да се подлагаме на някакви крайности и много рестриктивни диети, за да бъдем здрави и да се чувстваме добре. И стигаме до един основен въпрос – дали храненето има принос за детокса на тялото? Разбира се, че здравословното хранене има принос за нашето здраве, оттам и за това тялото ни да функционира правилно. Вградените механизми за детокс на тялото са свързани с това нашето тяло да функционира правилно и да се освобождава от нещата, които му вредят. Като цяло няма много доказателства за положителния ефект и по-конкретно за детокса на тялото от различни популярни детокс диети. Но има изследвания, които показват, че определени храни могат да имат някакъв ефект за детокса на тялото. И разбира се, това не трябва да се приема, че те правят някакви чудеса и че тяхното концентрирано присъствие в менюто ни за една седмица ще направи чудо с нашето тяло. А по-скоро показват как различните храни всъщност могат да влияят на различни вещества в тялото или по-скоро на различни такива токсични химикали. И за това трябва да акцентираме на това целогодишно да се храним добре, а не да правим някакви неща за много кратко време и да смятаме, че по този начин нашето тяло се пречиства. Примери за това са, например, кориандърът, който има
положителен ефект за детокса на тялото, така наречената ябълчена киселина, която се намира в гроздето и в виното, лимоновата киселина, която се намира в цитрусите, така наречената янтарна киселина, която се намира, например, в ябълките и в боровинките и много други. Отново можете да видите в изследванията, които използвах, останалите примери. Интересното е, че вече споменатата янтарна киселина, всъщност има и друго име, което се нарича сукцинат. И отново писах за нея в статията за студените душове, защото нашето тяло всъщност може да произвежда сукцинат само и то, както писах в статията, в отговор на студа. Така че виждате, че отново нещо, което е полезно за тялото, може да бъде произведено вътре в него, когато го стимулираме по определен начин, както е да речем с студените душове. Тук няма да коментирам студените душове, знаете, че са тема, която много харесвам, писала съм доста, така че ще оставя отдолу статията, можете да я прочетете, ако сте я пропуснали, но тук само я споменавам, за да видите, че в тялото има такива вградени механизми за много от нещата, които всъщност външно се опитваме да направим, а можем всъщност да ги подпомогнем именно чрез нашите навици и чрез ежедневните ни избори. Когато става въпрос за различни детокс диети, които хората използват, за мен едно от важните неща е, когато човек прави нещо, да знае какъв е ефектът от него. За да човек затвърди, че тялото му е замърсено с определени токсини, това означава, че би трябвало да знае какви са тези токсини, защото не можем просто да твърдим, че тялото ни е замърсено с нещо, без да имаме някакви доказателства за това. Също така, когато смятаме, че тялото ни е замърсено с нещо, трябва да знаем какво е това, което би подействало на това замърсяване, т.е. кои са активните съставки, да речем, които ще таргетират определени токсини и ще ги изчистят от нашето тяло. Както знаете, с повечето детокс диети и режими няма такова нещо, никъде не се казва кои са токсините, които се таргетират, нито пък човекът знае кои са токсините в неговото тяло и не могат да бъдат измерени, т.е. тези резултати не могат да бъдат измерени. И както споменах и в началото, позитивните резултати върху физическото състояние, които обикновено усещаме, са именно заради това, че обикновено хората прибягват към детокс, например след празници, когато, да речем, са прекалявали с храната или пък когато са се хранили продължителен период от време не много здравословно. И детокс диетите и режимите като цяло, както и други ограничаващи диети, имат много общи неща и едно от тях е, че просто изключват всичко, което знаем, че е нездравословно. Когато махнем нездравословните неща, нормално е в началото това да има положителен ефект върху тялото ни, дори и да не прибягваме към режим, който в дългосрочен план да е здравословен. Но тук няма да говоря за това, може да прочетете повече в статията, която споменах в началото, но просто имайте едно на ум за това, че това, че дадена диета върши работа в началото, не я прави здравословна и не означава, че тя има някакви магически чудновати ползи за нашето тяло. Просто обикновено е елиминирала нещата, които всички знаем, че са нездравословни. Така че най-добрият детокс за тялото е всъщност това да се храним здравословно, това да извършваме достатъчно физическа активност, да прекарваме време сред природата, да спим достатъчно в подходящите части от деня и всички тези неща, които ние знаем, че са полезни за нашето тяло и че му помагат то да функционира правилно. По този начин ние всъщност помагаме вградените механизми за детокс на тялото и то може да функционира много по-добре и различните системи в тялото също да си вършат работата. Разбира се, ако смятате, че нещо, което сте правили за детокс до този момент, ви кара да се чувствате добре, не ви казвам да не го правите, но просто трябва да знаете, че тялото ни има вградени механизми за това и ние просто трябва да ги подпомагаме чрез целогодишната си грижа за тялото, а не просто от време на време да правим някакви чудеса от храброст. По този начин, първо, че ще се чувстваме много по-добре, ще имаме енергия, ще бъдем здрави и също така ще изглеждаме добре. Нещо, което много хора искат и няма нищо лошо в това, но понякога прибягваме към огромни крайности, за да го правим и вредим на тялото си, което не трябва да бъде допускано. Ще се радвам, ако това видео ви е харесало, да напишете
в коментар и също така, ако, можете, ако искате да добавите нещо за детокса, може някой да се слуша в вашето мнение или то да му бъде полезно. Ще се радвам също така да се абонирате за YouTube канала ми, защото се старая непрекъснато да качвам нови видеа, свързани с здравословно хранене, тренировки и като цяло с здравословен начин на живот.